Европейската комисия отхвърли предложението за бюджета на Италия за 2019 година. Това е прецедент за институцията, откакто през 2013 година тя получи по-големи правомощия да разглежда бюджетите на държавите членки на Европейския съюз. Решението на Брюксел означава, че Италия ще трябва да преразгледа част от фискалните си планове. За първи път Европейската комисия отхвърля бюджетен план на страна членка на Европейския съюз, но не виждаме алтернатива и затова даваме срок на Италия най-късно до 3 седмици да представи нов план. Премиерът на страната Джузепе Конте вече заяви, че няма алтернативен вариант за бюджета на страната за следващата година. Комисията обаче смята, че намеренията на Рим не са в съответствие с измененията в Пакта за стабилност и растеж от 2011 година и няма да помогнат на Италия да се справи с дълга си на стойност над 2 трилиона евро или цели 130% от брутния вътрешен продукт. Гражданите на страната изглежда не са изненадани от решението на Европейската комисия. Бизнесмени и жители на столицата Рим приеха спокойно отказа на Брюксел да одобри бюджетния план на Италия. Истината е, че сме част от Европейския съюз и трябва да работим в рамките на европейските механизми. Това е доста разбираемо, предвид факта, че сме общност от различни държави. Не съм достатъчно информирана относно решението на Брюксел, но не съм изненадана, че Европейския съюз се произнася по икономическите планове на страните членки. Италия е част от Европа, така че трябва да спазва дадени правила. Именно те са ни съхранили до този момент. Мисля, че от Европейския съюз са прави. Ако има правила, то всички трябва да ги спазват. Съгласно Пакта за стабилност и растеж, европейските държави трябва да имат бюджетен дефицит не повече от 3%. Отбелязвайки възходяща тенденция в последните години с предложения за 2019 година фискален план, Италия се доближи до тавана с искан дефицит от 2,4%. С това третата най-голяма икономика в еврозоната понижи кредитния си рейтинг.